Господи Исус Христе, събрани сме в Твоето свято име. Благодариме Ти, вярваме, че Ти ни доведе тук да се събереме. Твоята любов ни събира в Твоите храмове, Твоите домове, за да ни помилваш, за да ни благословиш, за да ни цариш, за да ни утешиш, да ни насърчиш. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Благодариме Ти, Господи, благословено да бъде името Ти. Молиме Те, ръководи това събрание. Благослови ни, Господи, и ни дай да слушаме с внимание Божието Слово, да внимаваме на предупрежденията, които Ти говориш чрез Словото Си и чрез апостолите и писанията, за да бъдем незабравими слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Божие, за да имаме добър успех, където и да отидеме, защото знаем, че всички човеци към това се стремат да имат добър успех и в работа, добър успех и в живота, и в семейството, и в църквите. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, ръководи ни, Душе Святи, веди между нас със силата Си, посещавай ни, изпълвай ни със силата Си и царявай болните, ония, които имат нужда от Теб, развързвай, освобождавай насилваните от лукавия и прослави името на Триединния Бог между нашия народ. Благослови страната ни, Господи, помогни ни и сега. Идват рождествени празници, да, Господи, новогодишни празници, помогни ни, Господи, да използваме тия празници, за да пръскаме благовестието, за да благославяме тия, които са около нас, тия, които не Те познават, които малко имат знание за Тебе и за вечния живот. Молиме Те, отвори врати за благословение, за проповядване, за благовестие на всеки един от нас, който присъства на това място. Молиме Те, помогни ни да кажем на роднини, на близки, на съседи, на приятели, за Твоята любов към човешкия род. Слава да бъде на името Ти, молиме Те за тия, които са в отеснение, особено тежко болните, болни от рак, от диабет. Ние Те молиме за сестра Нина, която е в болницата. Развържи, освободи и цари, Господи, от този диабет и нормализирай кръвното и наляга. Милост и за Първан, Господи, който минал сега в събота за първ път, чу Божието Слово и повярва, и цари го, изгори рака в белия дроб, да дойде и да свидетелства между нас. Слава да бъде на името Ти, Господи, Ти знаеш колко наши брати и сестри лежат по болници, лежат по домашните легла. Моля Те с Твоята изцелителна сила да минеш сега по празниците, да ги предигнеш, да ги зарадваш, да ги изправиш и да Те потърсят. А пък на нас ни дай, Господи, повече молитвен дух, да плачеме за това наш народ, който не знае, затънал е в суеверия, не знае истината. Дори пастири и свещенослужители нарушават Божието Слово и попадат под анатема. Милост, Господи, милост за тия хора, слава да бъде на името Ти. Бъди между нас, ръководи ни, пази ни, Душе Святи, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Боже Цен. Кажи, брат Христо, имаш нещо. Срещнати се с приятели, родини,
Титоровето Христово. Независимо как реагират, много е важно. Това ви изповядате раждането на Господа. Как ще реагират? Какво искате? Честито Рождество Христово. По време на Възкресение Христово, аз си помням, когато бех дете, 40 дни се поздравяваме Христос Възкресе. Не добър ден. Отиваме на гости, отиваме при роднини. Христос Възкресе, наистина Възкресе, Христос наистина Възкресе. След това атеистите го изкорениха от народа. А това държи духа на християни. Припомня. Да. Така че не се ето. Сега е момент, когато трябва да даваме плод. Поканат и на гости. Разговорът ще се върти около празниците, какви отри са направили, какви петолички се служили на ръките, нали, къде е една и голямата елка в Нью-Йорк или в Москва. И накрая ще стане дума за този, който е разумен. И тогава е моя ред или вашия ред. Братя, вярвате ли, че има Бог? Има някаква сила. А, има някаква сила. И тогава ние трябва да кажем истина. А имайте предвид, че всички и душички, всяка човешка душа, християнин, мюсюлманин, евреин, буддист, не знам кръщенен, атеист, комунист е християн. Душата на комуниста е християн. Но той е попаднал под влияние на духа на Антихриста, отворил си е сърцето, завладял го е той на Антихрист и затова не се страхувайте, не се срамувайте от тия празници да благославяте хората. Бог да ви благослови. Не дайте мисли, че няма никакво значение. Една дума Бог да те благослови и има голямо сил. Thank you.
Апостол Андрей. Кой? Андрей Първозванник. Не питам кой е първи апостол, а кой е първи християнин. Трябва да я дам, брат. Кой? Трябва да я дам. Адам според мен, Адам. Да, нали имаш връзка с Бога? На него му е благовестта му във... Кой? Мисля, че Дева Мария е първия християнин. Дева Мария е първия християнин. Възбойника на кръста отстрани. Ами аз мисля, да, Дева Мария е първия християнин, а втория... Иван Кръстител е втория. Когато Дева Мария поздравява Елисавета, той погазва още в утробата на майка си и се разигра. Третия християнин е Йосиф. Бог му каза, не бой се да я вземеш. Детето. Нали? Защото от нея е от святия друг. И така че да разсъждаваме върху тия неща, върху какво се е случило, за да бъдат мислите ни там, не в това какво ставало сега тук, кой спечелил, коя партия спечелила и така нататък. Да мислиме върху тия библейските неща. Понеже ми зададоха и мен той, аз си помислих, че Йосиф е първия, защото той чува от ангела за черното. Е, освен това, когато те се родиха, пък и кой още научи? Овчарите научиха, че се ви се е родил Спасител. Родил ви се Спасител. Днеска научих, че са открили геолозите в Приска някаква старинна плоча, на която е записана 40 и не знам коя година след Рождество Христово, и там е написано в тая плоча, че тук на територията на България са живяли християни. Да. Нали? На територията на България, така че не е след покръстването. 865. Нормално. Много по-рано. Много по-рано се е имало пълно християни, тук е имало християни, а тук политически Борис е решил да ни направи християни. Таня иска да каже. Таня, дигаш ръка. Аз искам да кажа, че още 313 година в църквата Света София се провежда събора на католическата и православната църква с поредичните исторически съченици, които не е. Сердикийския събор. И даже разделението май става точно тогава, 313 година. Не, 1600. Така че, софиянци, не сме от вчера християни. А, така. Дръжте се здраво. Друга песен, коя предложи? 802. Овчари пазят нощ на стража в небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно не спи. Миг пред овчарите застава от небеса. Радост неземна ги залива, от Бога е радостта. Ангелът Божий с радост говори, нося ги глада вест. Спасителя Село, а в село.
душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си днес отвори, той става виклен. Святия душ ще му проговори, Oh.
Питаме, къде живееш? Вика, ето къде наблизо живеем, а тук в становище.
и ние го заведаме дома от тех. И забравих името, знам, че фамилията се казва Зайчо. И влезнахме, вика, ние тук се скарахме с жената, прозорци отворени, вътре разсвърлено, нали, яденето за пътни вечер. И тя избяга, вика, бихме се и аз отидах и се напих. И затворихме прозорците, служихме там да легне и го питам. Как се казваш? Ами еди, как си? Откъде си? От долу Камарци. А, от долу Камарци. Ами ти знаеш ли, аз съм отдолу. Чий син си, бе? На Иван Цветанов. А, а ние сме приятели с бащата. И минаха години, може би 20 години. И аз описах този случай в, по пътя към Исуса. Един ден се звъни на вратата, застава един едър мъж там и казва, попадна ми вашата книга по пътя към Исуса. Аз съм сина на оня, дето се е напил и сте го минали през него и сте го открили. И представи си човек, че е национален шампион по културизъм, защото е да някакъв брат такъв. Попадна ми книжката по пътя към Исуса. И там прочетох за баща ми. И се заинтересувах и започнах да търся Евангелието и повярвах. И сега съм християнин и съм твой брат. Вижте как минават години нещата, това, което е написано, пуснато. Затова ви казвам, върлите, давайте мирни договори, дайте брошурки, давайте, те попадат. Сестра ми един ден и дал е некое едно Евангелие. И тя го отворила дома и почава да чета. Той е Авраам родил, той е он е родил. И, а, какво ме интересува кой кого е родил и оп, служила го това Евангелие. Обаче след като стават, минават години, мъже и внезапно почина, идват разни събития такива. И тя както роби там из библиотеката, вади Евангелието, ма не го отваря на първа старница, а почва да отваря. Нали, по средата и почва да чете, което през много скърби ще видите и небесно за царство и тя почва да чете и Господ ето вижте какво прави. Затова сега се пръскат нови завети, пръскат се библии, хората викат, ама те не ги четат, слагат там в библиотеки, слагат. Те слагат, ама ще дойде време да ги четат. Затова разнасяйте, раздавайте такива литература, има место да даваме сега пари за нали, той и за това трябва, нали, ама некои от тия, дето ли обикалят тук и дават за цигари, за алкохол. По-добре е да купите една библия, да дадете на един бас. Племенник или нека родина, днеска едва при мен една моя племенница, вика, аз бех малко дете и ти разказваш, вика, на баба и на дядо. Ама аз, вика, си играех, ама слушах какво ти говориш. Така че не е верно това, което пропада, че децата нищо не разбират. Децата много работи разбират по-добре от нас. А ние сме изпортени, вече ги разбираме малко криво. А те много добре ги разбират. Така че и на мъничките, говорете за Бога. Така, коя беше следващата песен? 318. Ако некои от вас изпомня на Рождество Христово, нека изпомен, ето това да ги разказваме между нас, да се насърчаваме едни и други. Не да се препираме кой по-прав и кой по-крив. Защото до един без изключение от папата и патриарха сме грешници всички, и президенти и всички. Чуйте ангелския глас. Чуйте ангелския глас. Yeah.
свят, нека да е взаимно да се насърчава. Когато отидах да посета една моя роднина, бях взел една Библия от тия синодалните. И не можете да си представите каква радост беше, когато ѝ подарих тая Библия. Тя каза, толкова много исках да имам Библия и я получих тая Библия. За съжаление, нейният син попадна в затвора. Има някакво несправедливо обвинение, но така или иначе той е в затвор. И аз предполагам, че тая Библия отиде с него в затвора, защото тя свидетелстваше, че той е много вярващ и чете Божието Слово. Както се пееше и в песента, дори пътя в затвора да върви и да не се плашим. По същия начин се случи и с една друга моя съседка, която като и подарих такава синодална Библия, изключително много се зарадва. Така че не знаете какъв голям подарък правите на някого, който купнее за Бога и който вярва и усилва това вярата. Благодаря на Бога. Това е едно, което казва нещо за Библията. Значи това е било преди 60 години. Поканиха ме на гости един мой приятел, неговия брат беше генерал, командваше в Доброславци отделението, летец и тръбител. На гости бяха се събрали летци, офицери в техния дом, ядеха и пиха. И ме поканиха на гости. Обаче аз там видех на едно малко рафче, една дебела книга. Те ядат и пият, на здраве, на здраве. И аз се обърнах към аудиторията и казах, вземах тая книга и викам, че е тая книга. И като че ли пана бомба, всички млъкнаха. Мълчание. Те си мислят, че прави следствие. И, ама аз съм младеж тога. И викам, ама моля ми се, че е тая книга, Библията. Ще му я върна, само искам да я прочета. Мълчане, никой не казва, че е Библия. И тогава майката на генерала казва, щоб те е сърце потегнало, вземи я да я прочетеш. И аз вземах да я прочета, отварям първата страница и пише Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик в четвърти клас на първа мъжка гимназия. Тогава гласовете бяха, нали, първи, втори, трети, четвърти, той е бил ученик. Тогава се е учило вероучение и религия в училищата, в средните училища. И като започнах да я чета вече, викам, къде се намираме ние? И отивам на работа и казвам, вие знаете какво пише Библията, вие знаете какво пише Библията, тъй като ме подгониха, а бе ти само за Библията ли се говориш тук? И идва един ден една наша роднина, баба Рада Панкова, сяда до печката и почва да разказва нейната история и говори как нали, те са живели тук някъде в Банишора. И нейната дъщеря попада в затвора, защото един затворник бега от затвора и се крие в техния дом. Влиза там в въглищата. Тя отива за въглищата, той казва, не бой се, само ми дай ни дрехи. Да се превлеча, защото е за шарените дрехи. Но полицаите с кучетата, постъпките, и ги пащат и двама. И ги арестуват и ги пращат в концлагер в Германия. И баба Рада казва, ние търсихме, нали, с полиция, с милиция, никой не ни казва нищо. И започнахме да и месиме там,
третини, деветини, 40, 6 месеца, една година на всяка задушница я споменавам и като умрял. По едно време, нали, идва едно писмо от Америка, това е след победата на фашизма. Дъщеря и тоя затворник успял да избегат от Бухенвалд, бягат в Италия, от Италия вече отиват в Америка, оженват се и търсят начин да се обадят, но не са могли. Мамо, идвайте и на гости. А тя беше на 90 години в Алварадо. Един бастун ходеше. И ми къде ще ходим сега по Америка? Аз не мога да хода по Америка ще ходя. Обаче тя много сериозно пише там, че вие сте ме. А те и пишат, че ние вече сме те опеяли, нали, на всички такива задушници, те пишете ме умрелите. И тя казала, вие поне сте ме отписали и сте ме забрали, повече няма да ви пиша, ако не дойдете. Пращам ви билети с сестра им. И ние, вика, тръгнахме, ще ходим до Америка. И от тук вземахме един самолет до Лондон. От Лондон има друг самолет, който е за Америка. И ние се качихме на другия самолет, чакаме. По едно време аз казвам на дъщеря ми. Абе, дъще, какво става с това самолет, бе? Кога ще тръгнем? Тя казала, бе, мамо, ние вече летиме на океана. Да, ние летиме на океана. И ми страх на нещо, един спомен от детските години като момиче. И сега, а тук идват хора, които ни слушат и после прибавят някои работи и ще едат бой след това. Нали, миналия път, по-миналата, нали, брат Васил Донес е най-клона тук на Свети Мина, нали, помни? Да. Да. Той е тука. А, да е освети. И сега ми се обаждат. Един пастир говорил там в Дуплица, а Петър Велев го е царила една икона. Така ли ви казах, аз че иконата ми е царила? Това сега, това, което ще ви кажа, не го препасонирайте за това баба Радък, който си спомня. Защото това, като ги преувеличавате и нещата ги обръщате, ще хванете под останата. Това са лъже свидетелства. И баба Рада си спомня, че като деца момичета на Лазаров ден има такъв обичай. Те си имат вензили, брати, венчета и не знам какъв е точно, нали, обрада, но след това пърлят венчетата в реката. И на която отведнъж всички пърлят венчетата и което венче излезе най-напред, това момиче става комичка, се казва комичка. И започва да благославя другите. Те си правят шега с тия неща. Не се шегуват се, момичетата. И когато баба Рада разказва, че тая комичката идва до нейното венче, взима това венче и казва, а други го правят с пръстени. В едно котле слагат пръстените и взима пръстена и казва, на който е това пръстен, нали, тази да се ожени за комедар, онази да се ожени за министър, е такива ги благославят. А когато стигнало до нея, тя казала, на която е той е пръстен и това венче, да прелети в океана. Но имайте предвид, че това беше некъде към 60-та година, а тя е на 90 години. Така че, когато тя е била, тя е била в 19 век, миналия век. Такива са мали. И тя отговорила.
ако ми направи Господ да ми поникна тела, може да прехвърча и през океана, но и те се шегуват. Обаче сега като казала, ние летиме над океана, вика изпълни се онова пророчество на онова момиче. Ето, лета над океана. Отива в Америка на иния зет и казва, твоята дъщеря се опита да ми помогне, но пострада заедно с мен, излизахме в Бухенвал, оттам избегахме. Бабо, какво ти имаш и някакво желание да ти изпълна едно желание? И така казва, имам синко, но е много голямо. Какво ти е желание? Да посета светите места. А сега ето тук, нали, доста хора посетиха светите места. И той казал, а, отивам за билет. И тя започна да разказва. И така, отидахме, вика, да ме водиха тук, тук, тук. Тия, които ходиха сега, знаят къде ги водят. Така се е водили и нея. Аз седал на кревата, изпомням съм седнал на кревата, тя топечката, като сега си спомням, както говореше. И аз вътрешно в сърцето си казах, Господи, искам и аз да ги видя светите места. По това време беше абсолютно невъзможно. Защото макар и, макар и да управляваха тогава в Израел, Еврейската работническа партия, нашата работническа комунистическа партия беше против Израел по всички линии. Те са империалисти и те са не знам какви. Обаче отивам аз на работа и срещам директора, здрасти, здрасти, и се разминавам. И той изведнъж вика, Петре, какво? Ала един гав, вика голем гав на Филипп. Тодор Живко отишъл на приятелско посещение, вика, е от нас назад на завел, вика, на пристанището. Свалят, вика, 7 български мотокари и нито един не работи. Отиви, вика, защото не знам какво ще стане, че е известно. Вижте как Господ употребява, какво са за него. И сега е един как се казва тия, бодигард на Тодор Живков. Телохранител. Му попаднала книга. Ти си писал, вика, че Бог е употребил Тодор Живков, за да те прати Тодор Живков, вика, в Египет. Викам, Тодор Живков не ме е пратил, директора ме прати, ама Бог употреби Тодор Живков, за да ме пратят в Египет. Отиме оправите, защото ще ни избесат. На бърза ръка качихаме на болгата на директора и набихаме разни инжекции, защото там има, нали, разни болести. Качихаме на самолета и аз съм заспал в самолета, обаче, нали, така, в посърница чувам, че бърчат двигателите. Викаме, нещо. Той хладилник се е развалил, викам, трябва да го оправя много бърчи. Едно време се буря си, карай, слизай. В Кайро. Хладилник е престиг. Влизам в Кайро и си взимам една карта на Кайро. Така мисля, нали? Защото не знам никакъв език. И като отида вече в хотела, си отбелезвам къде е хотела. Нали? Къде се намира. И ако се загуба, взимам едно такси и показвам къде е чертичката и трябва да ме закарат там. Обаче като влезнах в хотела и малко знаех английски, учех английски. И отворих картата и там до едно зелено петно, нали, на картата, място където е живяло старто семейство. И не му обърнах внимание и казах, тук сигурно на Мохамед дядо му е живял или някой тъста му на Мохамед, защото те са араби. И затвори карта. И седех един месец. И ме върнаха обратно тук в България. Обаче сервизният техник, който е там, не го пускат обратно да отиде, защото на жена му братовчет, на жена му братовчет е избегал на запад. И считат, че той има връзка с такива
нали, ще избега и той. Избегали хора от България. И бе, върваха обратно, докато намерят такъв... И седа още 3 месеца в Египет. И един ден отивам на работа в един завод да зареждаме акумулатори и батерии. И там този техническия директор беше арменец, малко руски говори, с него се разбрахме и той вика, днеска рабите взимат заплата и в деня на заплатата не работят. Цял ден вика, пият кафета, чайове и се препират и се карат за политика, отива и не може да работим днеска, да си намериш занимание. И тогава чак се сетих, вземах картата, едно един таксиметр, шофьор му казва, караме тук и това ме закара там. И се оказа, че това е една църква на коптите, но тия копти църквата е като православна. Абсолютно има си, нали, там олтар, има си както са православни. И там си вземах една малка маршрутка, за да видя каква е тази църква. И като се прибрах, се оказа, че там, на това място, тази църква е изградена на място на синагога. И на това място, на тази синагога, са дошли Йосиф, Дева Мария и малкото детенце Исус. Когато са бягали там? Когато са бягали за Египет. Но в тази брошура се описва как Моисей, как дали го е вземала тая фараоновата дъщеря и така нататък. Цялата тази история. Тя е малка, но с малки думи се описва цели тази история. И тогава аз извиках в хотела, Господи, благодаря ти, че чух гласа на молитвата. И отварям, всеки вечер четех от псалмите, и отварям от псалмите, благословен да бъде Господ, че чух гласа на молитвата. И на другия ден идва заместник директора на Балканка и казва, не можем да намерим подходящ човек, ти не отговаряш на условията. Първо не си партиен член, второ не си член на партията, по-на това не си женен, трето не знам какво, но понеже си добър работник, ако ти кажеш, ако ти кажеш, оставаме те за 4 години сервизен техник. И аз му казвам, аз знаех вече, че съм се помолил, Господ ми е показал едно место, защото аз казах, Господи, искам да видя едно место, където ти, за твоите очи, като си бил тук на земята, си гледал това место. И после годих, обикалях там, викам, тук го е разхождала майка му, нали, и Йосиф. И ги е гледал тия места, Исус като бебе. И знам, че ще ме върна. И на другия ден отивам и той ме пита, какво реши? Ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. А ти ми какво говориш, бе? Те ми трошиха ми телефона, братовчети, втори, трети, да го уредам, да отидат на работа. А аз съм дошъл тук на те. Моля те да останеш и ти. А викам, не ме интересува това. И вечерта, вечерам там в един ресторант, идва два мъже, Георги Калоянов и той на Иван Калоянов. Нали, един брат Иван, моя родина, брат, чест. Може ли да седнем на твоята маса? Викам, много хора, като ме питат, може да седнем ли, като не е моя маса, тя е на ресторант. Ма не бе да седнем пред теб. Е, добре, сядай. Абе, цял ден се коментира днеска твой отговор. Ако искате да ме върнете, ако и пак благодаря. Ако ме върнете, благодаря. Ако ме върнете, и аз тогава им казвам, имаше такъв един случай в живота ми, когато ме попитаха да се върна ли, аз се помолих, Господи да се върна ли и чум глас от небето. Веднага се върште в България. Това беше около точно през месец декември, началото на декември. Ако не бех се върнал, следващия самолет пада в океана и всички загиват. Ама вярно ли? Вярно ли? Де да знам какво ме чакате. И така отидах, видях това място. Но там сънувах интересен сън. Сънувам, че съм на брега на реката Нил.
и виждам в далечината една бяла точка идва от пустинята. Идва и порасва и до мен застана Господ Исус Христос в бели дрехи, снежно бели дрехи. Ме гледа много строго и казва, трябва да преградиш тая река. Прегради реката. И аз си казах, о, как ще преграда? Реката Нил е по-голема от Дунав. Как ще преграда аз реката? Ама що му казва, Господи, почвам да града. Взимам един камък, а от брега на там е пустина. Взимам един камък, луп, панава, водата, цъмбурна. Взимам втори камък, да сложа. Той стои на върга и ме гледа. Като се обърнах, един мост направим през реката Нил и той вече тръгва и с мен. И като тръгна с него, озовахме се в Йерусалим. И там дойде един свещеник и той каза, Йосипе, не Никодиме, донеси светлина от храма. И той отиде и донесе един свещник, нали ги знаете тия с 7 еврейските, запалени свещи, но като влезна при нас, настана мрак. Какво? И това беше сърна. Какво означава това? Еврейската религия си още в мрак, защото не го приемат. Нали, ние се радваме, като отиваме там нашата изтрозоводка, казва, тя знае, тук Исус е, тук Йосиф го е знал, тук е един кой си бил, тук този Симеон, тук не знам кой къде, какво станало, знае всичко. Обаче ние не вярваме ваше, вика Христос, ние си имаме друг и го чакаме, той скоро ще дойде. Викам, а той като дойде, свече ти се завидва. Тогава ще види той като дойде. Но много евреи вярват. Има много вярващи евреи. Нали? Първите християни, 120 с апостол Петър са християни. След това 5000 братя, тия братя са евреи. Така че не трябва да правим. Но по-голямата част от евреите в момента не вярват, че Исус Христос е Господ. Макар че там е нали, много народ от целия свят идва, от целия свят посещава Голгота, Назарет и така нататък. И така Господ изпълни моето желание и така не един път, а два пъти една сестра ми, може да я благослови, ми плати на мен и на сестра ми, отидеме да се разходим по тия святи места и така пожелавам на всички вас, да отидете и да видите къде Господ Исус Христос се е родил. Това ми знаем. Къде е бил разпънат. Къде се е молил в Гециманската гора. Има един камък, нали? Има една картина Исус Христос в Гециманската градина е седнал до един камък. Нали? Знаете е тази картина. Лумата свети и той се моли. Идва две сестри от 50-та, не сестри, а брат, едно семейство, сестра и брат, художници. Не знаха кой. Ау, брат Петър, кой е това? Е, викам, какво е, не виждате ли, вие сте художници. Картина на Господ Исус Христос в Гециманската градина. Какво е това? Но това е идол. Но как че е идол? Какво? Какви глупости говорите? Какъв идол е? Вие сте художник. И така отидахме и ни заведоха до този камък, дето Исус Христос се е молил в Гециманската градина. И ние с сестра ми, никой друг от цялата група, коленичихме и Господи на това, тук си се молил ти. Такова помазание ме изпълни и сила на това място, където той е коленичил. И се е молил. Зависи от хората. Нали, гледа, да ви камък, е ми какво? Камък. Ама да отидете и като отидете, Господ да бъде, молете се там, да усетите духа на Христос, духа на Евангелието. И така ви пожелавам, нали, Господ да бъде с вас. Ако не
някой се сеща или си спомня нещо, свързано с Родство Христово, свързано с как е повярвал, имате думата, защото нали, някои казват еднолично служение, само Петър Велев и Количев говорят. Ето имате думата, говорете сега, имате думата. Свидетелства, как сте повярвали? За да може и ни други да се насърчаваме. Нали, да не бъде само мощно свидетелство, но и вашето. Аз имам въпрос. Кажи се ето. Ами, словото е казано, че когато мъж и жена се разбират... А може ли да дойдеш по-добре? Да чува по-добре. Когато, в словото е казано, че когато мъж напусне жена си, да й даде разводно писмо. Така. Значи това, е, това става въпрос за женени мъж и жена, нали така? Да. Понеже ние сега живеем в един свят, който е много объркан, хората се женят, развеждат по хиляда, не хиляда, но по 4-5 пъти има хора, които се разложени. И се раждат и деца от тия бракове, става голяма какафония. В словото обаче никъде не е казано какво се случва с децата, нали? Това е другата, друго нещо. Но въпросът ми е, това нещо, ако мъж се раздели с жена и да й даде разводно писмо, това е вече в християнската епоха, нали така? Мой въпрос е, евреите в тяхната Тора или там тяхната свещена книга, разрешават ли разделянето между мъжа и жената? Тоест, когато един мъж и една жена вече са събрани и са заедно, разрешават ли им те да се разделят? Да, то в Стария Завет пише, че той пък имал няколко жени. Там пък е разрешено многоженство. Там е разрешено, да. Както и Мохамед е вземал да. От Тората и той е събрал от Евангелието и това е събрал Коран. Но то си е писано там, да й даде разводно писмо, същото и при еврейко. Да. Може да й даде разводно писмо, но те не се женат по 3-4 души. 3-4 жени, аз имат по една жена. Тя, той, те си имат една основна жена, а другите са им като любовница, така ли? Не. За евреите говоря, не за християните. Моля ви се, аз за просто разисквам така това. Е, че... Така е било. Стария Завет и ще разделя. В Стария Завет се пише. Да, тогава да, вече сте не са по... Сума не имала 700. Да. Али? Не се разбутени и 300 наложени и само на 1000. Но сега си имат по една жена, защото така трябва да бъде според християнството. Освен Тората имат и Талмуда. И в този Талмуд вече не може по 5 жени, а в Корана може 4. В Корана 4. Аз като бех в Египет, в хотела, идва там един хотелиера и вика, абе аз научих, че ти не си женец. Викам, верно, не съм женец. И води две мадами и те се еднаха там. Да. Вика, е, ги тия може да ги вземеш. Да, вика, ама как ще ги взема ви? И те ли? И вика и двете. Ти вика си рич мен. Той си мисли, че аз като съм отишъл на техник, съм богаташ. И аз ги питам, питай ги, викам тия двете. Нема ли да се пият, нема ли да се карат, да ги вземе и двете. Те вика, да, нема да се караме. Вика, нема проблем, само да ни вземеш. Две. Така че при тех още е така. Може ли две да си вземе, стига да може да ги вземе. Обаче, приемете, евреите са вече под Талмуда. Не са, те Стария Завет си държат, пазват, но вече по една жена. По една жена. И така, нали както и в Талмуда, в Тората е писано, че ако й дадеш разводно писмо, след това тя не може да се върне при теб. А той иска да й прости, докато в християнството може. Може да се върне, да дойде, нали, да се покая тая жена, той да й прости, защото прошката е по-голяма. Една сестра ми се обади по телефона, брат Петре, завари го с друга жена, какво да прави? Имаш право, Исус казва, освен по-прелюбодеяни, нали? Освен по-прелюбодеяни, да не напускаш жена. Но сега, викам, така е, обаче по-доброто е да му простиш. Имаш право, но по-доброто.
заради децата ще му простя. И след това ги видях в НДК-то, двете си деца и те двамата отидат на църква. Нали е по-голямо? Да им прости. И така и ние да прощаваме. Обаче, ако е взел втора жена или мъж, не може да се върне. Не може да вземе първата. Не мърсете земята, пише там. Не мърсете земята първата. Освен това, всичко, каквото мъжът е подарил, когато се развежда, всичко, каквото е подарил, нищо да не изисква назад. Докато отидат в съда и почват да делат тензори, старици и се разправят в съда и се карат. А той мъжът трябва всичко да остане до жена. Каквото е подарил. Има ли някой, който да си спомни как е повярвал, какво е станало, нещо за Рождество Христово, е ли по време на Възкресение Христово, нещо да е живял. И в крайна сметка пък и да пита нещо. А дали когато Христос среща жената на прикладеница, на която казва имала си пет мъже, спомняте ли си тая толкова места? Помним, да. Тя жена ли е била тази жена, тя имала пет мъже? Самарянките. А, бе, те не са и мъже. Това е същото, което сега, нали, ние се молиме за някой болен човек или болна жена и я питаме, имаш ли мъж? Да, ние живеем на семейни начала. А разписали ли сте? Не сме. Венчали сте? Не сме. И какво значи и някакъв си подпис? И сега някои свещеници са говорили и се страхиха, че там са говорили, че венчатката била от 1800 и не знам си кога бъде. Към това абсолютно лъжа. Исус Христос каза на земляка да доведи мъжа. Няма мъж. Петима мъже си имал и тоя, дето водиш, не ти имаш. Т.е. който живееш сега е на семейни начало. Живееш с него на семейни начало. Той не ти е мъж. Кога ще стане мъж? Когато се узакони. И тогава са се узаконявали пред властите на Израел. Тогава са узаконявали, узаконявали се. Не е това от 1800-та година, това са неверни работи. Затова, верно е, че някой може да живеят така и да са си верни, като мъж и жена, да живеят и да бъдат, да имат деца. Обаче тия деца след това, ако не се венчават, ако тия деца не ги кръстат, ако не ги бъдат, не, те живеят без благословение. И затова е тая трагедия с тия майки, дето не годуват там пред народно събрание. Децата, дето ги водят, парализирани, аутизъм. Всичко това е в резултат на греха и в резултат на лъжа учителите, които учат децата да не се... хората да не се венчават, съпрузите, децата да не се кръщават и дявола взима връх. Дявола взима връх. Ако един мъж се ожени и разведе няколко пъти и децата ги кръщават, това правилно ли е? Примерно... По-наблизо. Когато един мъж се ожени и има няколко пъти, примерно 4 пъти се жени, има 4 различни жена, жени има деца от всичките тия 4 жени. Той трябва ли всичките тия деца да ги кръсти? Редно ли е? Защото това не е правилно според християнството да имаш 4 жени, според мен. Примерно, както е музиканта... Значи първо не няма да... Добре, само питам... Ами трябва да ги кръсти. Ще ги кръща, да. 4 и 5 и колкото и жени да има, нали, ако те са му... Ако той е бащата, той трябва да поеме бащите, ако е християнин. Но обикновено бягат мъжете, за да не плащат издръжки. И се съгласяват, аз знам такива, които се развеждат и казват, съгласен съм да се разведа с тебе, но при условие, че ти ми обещаваш, че не можеш да търсиш издръжки за детето. Ама той е баща. И тя не се съгласява. И той лъже свидетелство, това дете не е мое, обаче сега има начин, нали, взимат му ДНК и се вижда дали не, дали не. И има големи
спорове, разправи, омрази и така нататък. А към християнин си, като си създал това дете и бегаш да не го плаща след това и защо? Защо бяга? Нали? Кой да го гледа това? Еми държавата. Еми тази държава коя? Държавата са хората. Значи другите хора трябва да ти плащат за издръжката на детето. И тия така наречени сираци. Никакви сираци не са. Когато са двамата родители, бащата и майката са живи, какви сираци? Това не са сираци. Сега, нали? Чел съм там и слушах, не, срещнах се в Одеса с един адютант на Сталин и той разказа там на едно събиране, че Сталин го е пратил в Грузия и не знам къде, нали, той е грузинец, бъди там по-внимателен и го е питал какви хора излизат от макаренковските училища и той му е казал. Излизат крадци, разбойници, престъпници, бандити, мафиози. Това излизат от макаренковските. И тук там некой може да бъде нормален човек. Нормален човек. И тогава Сталин е наредил да се махнат тия училища, да се унищожат. Макаренковските, това са на така наречените сираци. И вчера питам една учителка, слушат ли те децата? Некои ми слушат, тук там некои дете ми слушат. Нали? Некои дете ми слушат. Защо е така? Защото няма вероучение, защото няма страх от Бога. Защото не ги учат да имат страхопочитание към учителя, да имат страхопочитание към родителите. И затова е на това да рече с децата. Пълно е, психиатрите натъпкани се, няма на къде вече да ги събират. И ги пращат, ги вършат, ги вие знаете за Розалия. Не иска да я приема. Защо? Защото е претъпка. А защо е така? Ма защото не са учи вероучени. Защото се занимават и родителите с окултизъм. Ходат при врачки, при гадатели, при магиосници. И оттам идват проблемите на народа. Народът страда от липса на знание. Нашия народ страда от липса на знание. Добре, друг има ли да каже нещо? Кажи, сестра, да ми нужда. Благодарим на Бога, когато бях на 25 години, в самовидение, Господ ме срещна, благодаря за изобличенията в самовидение. И винаги, когато имам някакви изпитания, Господ дава изходен път. Слава на Бога! Благодарим на Бога! Благодарим я на Бога. Кажи се. Ами аз да прослава Бога, че съм тук между вас и най-вече да дам едно свидетелство, защото аз преди известно време бех решила да не живея повече. Да. И исках да се самоубивам даже. Да се фърла от етажа и не искам. Викам, щом не искат моите ход на църква, нито сина ми, нито дъщеря ми, нито мъжа ми и аз, че не искам да живея повече. Казвах така на Господ. И какво стана? Дъщеря ми като се амбицира и ме пратиха в градската психиатрия. Там да ме пазат, що има решетки, всичко. И там стоях. Обаче, като стоях там, те ми даваха лекарства, такива това. Аз чувствах, че съм си нормална. Просто така го бех решила, да изповядам това грях. И като стоях там, в градската психиатрия, ми даваха такива лекарства, от които спех денонощно. И аз викам, не може така да е, трябва. И лекарката ми вика, ставай бе, ставай, излизи, имаше едно холче там, се събират на телевизия, на той, нито телевизия, нищо не може да гледам от лекарствата. А няма как да ги плюя, да не ги гълтам, защото сестрата като стои и казва, пий ги с шишето с вода и отваря устата. Дали съм ги глътнала? И така ни проверяваха. А сега да се прекъсна и продължаваш. Една сестра я арестуваха на времето, защото казала на един полковник от милицията, Господа те благослови. И те арестуваха и я пратиха психиатрията.
И там ми дали една шепа лекар. Да, дават. Обаче тая лето учителя там, била ромка, и се дала нема да ги готвиш. Ще ги наредиш тук отвътре, прещу това, и той ще ти каже, глътна ли ги? Те ще кажат, да, глътна ги. Ама и не трябва да лъжи. Изпила и след това, водът е пред професор, изпи ли лекарството? Изпи ги. Така ли? Браво. И почва да я разпита. И той извикал там сестрата и това, нали, санитара ли, кой е дал. Абе, вие на тая жена давахте ли лекарството? Ми давахме ги. Ма ти глътна ли ги? Ми глътна ги. Ма не е верно. Не е верно. Не си казвам всичко. Той не си казва всичко. Не си казва всичко. Разбрали? Да. Молдо е да ги наредиш така, тук покажеш зъбите. Не ги реда, глътах ги. И от което спех и веднъж като тръгна да си взема закуска след обедна ни даваха и не знам как паднах долу. Ама тук се ударих, не знам от радиатора ли е тук и ми потече кръв. Ожулих се. Въобще бех се обезобразила лицето, като падна. Добре, че имаше санитарче, което чистеше и ме фана и ме занесе на леглото. Притичаха, нормално ми кръвно всичко, аз кърва, тук дупка имах, сега слава на Бога, всичко зарасна, безпроблемно. Обаче, Господ, накратко да не ви губя време. И в тази псих... аз бех решила, викам, Господи, няма да благовествам повече. Те това е. Обаче нема пазарлък с Бога. И като отидах там и почнах да се моля, викам, Господи, поправям се, ще благовествам. И кой видим, казвам за Бог. И там в психиатрията има много лекари, професори, доценти и събираха, идват студенти лекари, които ме извикаха да свидетелствам за моето заболяване. Какво да свидетелствам? Аз съм здрава, усещах се. Обаче аз свидетелствах за това как тук ми се спука аневризмата и всичко си движа и им показвам там, хода и казвам, аз вярвам в Бог и свидетелствах за Господ Исус, за Господ. И всичкото това, като го направих, братя и сестри, и те ме изписаха. Значи съм си свършила работата. Значи и разбрахте, почвате да говорите. Трябва да благовестваме, да. Ти оздравяваме. И да, Бог ме възстанови. И вкъщи си шетам, аз не можех да шетам. От лекарствата денонощно спех. А сега не гълтам и лекарката вика, ще пиеш? Няма да пия. Здрава съм и повече няма да пия такива лекарства. Те ме... такова да спа, а аз трябва да си шетам вкъщи, аз готвя да изпера и други неща да свърша. И слава на Бога, даже и на църква да идвам, ето ме тук между вас. Благодаря на Господ. Да, вършила съм големи глупости, но Господ винаги се е намесал, много добър Бог имам. Намесва се и ми помага и слава на Бог. Нема да се самоубиваш. Нема, не искам. Аз им казах, не искам да се самоубивам, а искам да живея. Така. Това е. Така го казах. За Господа. Да, за и за Господа, и не само тук, а и за вечността искам да съм жива. За Божия жива. Слава. Ами. Да сме вечно живи. Да. Аз съм и казал, един ден за казнака Верица беше и на площа Света Неделя. Отварям вратата на една таксиметрова кола и шофьора казвам. Комплекс Манут, блок 78, код 2. А викам, откъде ме познавате? Вика, не ви познавате. Ма как не ме познавате? Откъде ми знаете къде живя? Ще ти кажа. Ще ти карам без пари, звали това отгоре, де ти пише така. Аз бех твърдо решил да се самоубия. Разведох се, изпокарахме се, всички родини са против мене, всичко е против мен. И жена, и деца, и всички, и аз реших, ще сложа край на живота си и всичко ще свърши. Ама то няма да свърши. И тогава вика, един мой приятел, когато му разказах, че съм решил да се убия, ми подари една книга. Та книга се казва «Изцелени чрез вяра в Бога».
И за тази книга пише твой адрес и започнах да чета тази книга. И разбрах какво ще се случи с мене, ако сложа край на живота си и реших, че по-добре е да живея. И така тази книга ми помогна, вика, да дойда на себе си. Разбирате ли? Раздавайте, ето, раздавайте книги, раздавайте Евангелие. Те ще помогнат на тия хора, които са объркани. Така, има ли някой друг да свидетелства? Така, има ли някой с някаква особена нужда? Проблем? Да, ще се молим. Тук, нека да чуят те. Добре, един момент. Ще се молим за едно семейство, за Елия, нема ли я? Ти ли, Антони? Тук ли е? Болна ли? Това да искам да предложа, че и тримата нещо казваме, да, не смъркаме така под... А случай е подобен, между другото. Случай между другото, неговата съпруга, лекарите казват 0% забременяване. И изобщо се откажи, направо си взимайте дете. Обаче ние знаем, че 0% за човеците може да стане 100% за Бога. И Елия забременя, роди Теодор, и го занесла при същата лекарка и казала: докторке, ето го, той дето беше 0% за бремена. Ао, ма това твое дете ли? Ми мое дете. Бонка. Сестра Сашка. Дъщеря ми живее 10 години, вече нема деца в Германия. Да се молиме за една дрешка, запратихме. И дъщеря и за бремена роди момче. Брат Петре идва пак с още една дръжка. Вика да се молиме сега, да се молиме дъщеря ми да роди и момиче. Ама викам, тя иска ли? Тя не иска. А, не. Нема да се молим. Защо? Нема да се молим, тя щом не иска, ние се молим, ще забране и тя после ще го абортира и ще извърши грах. Тя трябва да иска. Тя, майката, трябва да иска. И така, моята съседка, 7 години нямат деца, тотка. Влизам от тях и ги казвам: как сте, какво правите? Какво прави моята свекърва? Вика, нощно време ми отваря прозорците, минус 20 градуса, да измръзна, да умра, че съм ги лишила от наследство. Аз какво съм виновен? Не мога да рода. О, викам, имам един лекар, който може да ти помогне. Как се казва? Исус Христос. Кой е той? И аз се панах за глава. А ти живееш до мене тук, бе. Кой е той? Ти не знаеш ли кой е Исус Христос? Ми не знам. Баща ми, майка ми, баба ми, дедва са комунисти. В нашия дом не е ставало дума за Исус. Кой е той Исус Христос? Ти не ходиш ли на църква някой път? Не влизаш ли в църква? А, всека сутрин влизам, ви. Влизам в Света Петка и всека сутрин си пада свеж за здраве. Е, не се ли молиш там на това? Еми не, Господи, казвам, Господи, моля ти се, опази ме да съм жив и здрав. И така дадох им едно Евангелие, почнахме да се молиме. Тя отиде в манастира Свети Илия и там така се е случило. Дядо Методи режал това. Отрезвал розите и направи един букет от рози и дал един букет. И тя го повярва, че ще има деца и казва, ако се роди момче, ще го кръста Илия, ако е момиче Илияна, и роди, забравена е, роди момче и го кръсти Светослав. И този Светослав всеки ден идваше вече на 5-6 години и го болеше и коремчето. Викам, защо обеща да го кръстиш Илия? Сега ако Господ ми даде
Друго дете ще го кръста непременно Илия, ако е момиче Илияно. Обаче в нейното село узнали вече. Ха! Родила го е. Замала го от дом майка дете и тя го е родила. Но тя забременя. И тогава вика с количката момчето, корема момичето и минах през всички улици на селото да видят, че не съм ги замал от дом майка и дете. Брат, как се казваше, от Германия, жена му Ели се казва, имаха едно детенце, обаче искат да имат още едно. 12 години нема деца. Изпратиха една дрешка, ние се молихме и един ден, след известно време, звани се на вратата, те идват, идват ми на гости и го носят и вика, ето го тоя дето, се молихте вие там на Бодина Ливада, Господ ни го даде, момче. Но това момче се ражда с аномалия. Нема връзка между дебелите и тънките черва. И той ми се обажда по телефона, ние се молиме. И става едно такова чудо, че там където се допират тънките, дебелите черва, той Господ си знае къде, се появява перфорация. Пробиване на червата. И точно на тази перфорация израства черво, което свързва тънките и дебелите черва. Става чудо. И Стоянчо, брат Стоян, казва на доктора, докторе, това не е ли чудо? Той каза, ха, чудо. Бе тя природата си се компенсира ви. Абе как природата ще се компенсира? Бе? Как ще се компенсира природата? Отиваме в Хисара да се молиме на кръстил майка му болна от рак. И ние се молиме там, но дойдоха едно семейство. Валю и как се казваше, Деси, Десислав. И слушаха, поговорихме, ние молихме се за майка му на този, на кръстил. Бог е и цари, сега е жива и здрава. Това беха преди 10 години. И те изплакаха, виката ми, ние имаме някакъв проблем. Обаче дойдоха на другата вечер пак. И говорихме с тях, молихме се. Молихме се и те си забременява. Казва на свекървата си, че е временна, че се е срещнала с Петър Велев и той се е молил. За нея обаче свекървата му и казала, ха, ще видите вие, това Петър Велев ще ви вземе апартамента. Ама как ще ми вземе апартамента, бе, той се е молил, нищо, никакви пари не ми е вземал. А те ходили по ходжи, по врачки, по не знам къде, не знам ко, нищо от никъде. Помолихме се, де си, ражда едно момченце, донесе го на Булина Ливада, вика, ето го. Господ ни благослови. И някакъв свещеник е писал нещо там във Фейсбук против мене, той е Петър Велев, кой му е разрешил да проповядва, а владиката трябва да му забрани да проповядва и тя отдолу е написала, а вие свещениците защо не обяснавате народ на народа? Аз съм ходила при врачки, при такива ходжи при екстрасенсии, защо ме обяснавате народа, че там не ни е мястото? А ни е мястото при Господ Исус Христос. Те обясняват, ама нали знаете каква е службата. Малко проповеди има в Православната църква, така беше. Нали, не казвам някаква тайна, защото дойде от Канада един свещеник Света София, започна да проповядва, църквата се натъпка с народ, и изведнъж господин свещеника спре да проповядва. Отива при него, викам, защо спре да проповядва? Вика, дойде послание от окръжно, от Светия Синод, няма да проповядаш повече от 5 минути. Вика, какво мога да кажа на народа с 5 минути? Какво мога да кажа на този народ за 5 минути?
Сега надявам се, че вече не е така, нали? Но тогава е било така. И така, деси след това още едно детенце, Бог да ги благослови, не по едно, ами по две. Бог отвори отробите. Той, който отваря отробите, той, който затваря. И когато той благослови, всичко се оправи. Ето казвам и за Елия я нема, но тук и съпруги. И лекарката ти дал 0% възможност да забременеш. И Теодор го знаете, нали? Вече идва тук, даже вчера е казал много здраве на дядо Пешо, честит рожден ден. Обади ми се по телефона, но сме вика малко болни. Господ ще ги цари. Така че ще се молим за това семейство, но вярвайте. Вярвайте, Господ върши чудеса, бе хора. Господ върши чудеса. Ще се молим за сестра Ваня от Добрич. Не знам, някой ако разбира от медицина, отрезана е главата на панкреаса. Отрезани е 12-то пръстника. Отрезан е един сектор от черния дроб вече. Има разсейки по черния дроб. Има разсейки по дебелото черво. Ваня. Обади се, плаче, искала е да дойде, да се молиме, но... Но... Ние знаеме, че Господ има резервни части. Има резервни панкреаси, има резервни черни дробове и така нататък. И сме свидетели на Митко Шишко, който беше с... разсейки по всички вътрешни органи, той дойде в църквата на Болина Ливада и каза, преди 36 години брат Петър и един брат Иван, дойдоха Иван от Герман, помолиха се за мене, ето ме, жив и здрав. Али лекарите казват, 5 години максимум, нема 5 години, 36 години Митко е жив. Слава! Слава на Бога! Добре! Времето напредна, ще се молим ли или да прочетем нещо. И за моето семейство, брат Пешо, за сина ми. На времето, като отидах да раждам, и мъжа ми искаше да го кръстиме Йордан на свекър ми. Свекър. И аз в началото съгласих, обаче после викам, какво е това Йордан, старо име, ще го кръста Даниел. И му презаписах името на Даниел. И сега, не знам дали това е причина, той си харесва името Даниел и казва, добре, че така съм го писала. Но, ето, няма желание да се оженва, да повярва, да ще има... Ще повярва, бе, сестро, само... Той ще повярва. Само се моли, аз се моля за него, да. Трябва да дойде Димчо да свидетел за това, той е имал някакво свидетелство за... Открива го е там по интернет и за някакъв мафиот, който е бил шеф на мафията в Америка. И майка му е била християнка. И тя е плачела, молела се 30 години. И той стига до там, че обаче Бог винаги го прекарва го през такива обстоятелства да разбере, че има Бог. И той тогава повярва, че има Бог, обаче се обявява против Бога и му казва, аз не те признавам, имате, но не те признавам, не искам да вярвам в тебе. И ще ти докажа, че ти не можеш да ми бъдеш господар. Ти не си Господ. И ще ти докажа, като се застрелям. Ето, ти не можеш да направиш така, че аз да не се застрелям. Взима пистолета, в този момент му звъни телефона и той казва, отлагам самоубийството и то нея, отлагам самоубийството, ама ще види, че самоубия. Втори път пак става нещо, не мога да се самоубия. Абе, вика, ти наистина имаш голема сила и голема власт. И накрая този човек капитулира и се покаява и става християнин. И това е интересното, че той като член на мафията, като шеф на мафията е
бил ръководен директно от Сатана. Директно от Сатана. Нали, той му е казал какво да прави, как да прави, какви работи да прави. Така че не се очудвайте, че има и такива, които служат на лукавия. Всеки човек, който ще да е, трябва да настане, застане на една от тия страни. На страната на злото или на страната на доброто. На страната на доброто е Бог, на страната на злото е Сатана. Иска или не иска, трябва да вземе решение. От друга страна, във всеки един човек има и добро и зло. И е важно какво... Какво... На кое даваме приоритет? На доброто или на злото? От малък, нали, баба ми ме учила, сине, дявола ни оре, ни копае. Той се старае да лъже децата, да лъже хората, да вършат пакости, да вършат злини. Но, ако вършиш пакости, твоя дявол става силен, а твоя ангел отслабва. И когато искаш нещо добро да ти се случи, няма да се случи, защото дявола е силен. А когато вършиш добри неща, твоя ангел става силен, а дявола е слаб. И когато ангелът е силен, дявола и да те изкушава, той няма сили, той е слаб. Ангелът ще ти помогне и ще го поведе. Ето нейната простичка логика на моята баба. Ама това е истина. Вършете добро и Божия дух е във вас. Вършите ли зло, еми заставате на страната на зло. И тогава проблемите идват. Добре, само ще прочета... Брат Петри, може ли да помолите? Да. Да се молим за Христинира, Бог да го благослови и да наделее доброто в нея, защото върши неща недобри. Амин. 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 Добре. Да, и аз напомням за този мой приятел Венцеслав, който го попитах дали иска, дали приема, дали иска да се молим за него. Каза да, и то с голяма готовност, с голямо желание. Последните новини, които имам от него, е, че с отворена рана на корема, разрязана. А той във болницата? След химиотерапия. В болница, дори в хоспис, където, където са вече умиращи. И не можеше да държи слушалката на телефонът, ми казаха, щял да ми се обади, когато... Когато може. Тази, а как се казва? Венцеслав. Венцеслав. Да. Да му даде Бог, да продължи дните му, да му даде благовремие за... Той казва, че се изживява покаяние, нали, кае се за греховете си, но не... За да се запознае и с един договор, но да е в състояние да го направи. Да го направи. Да. Може ли за мен да се молите? Аз се казвам Светла. По-силно, че аз те чувам. Аз се казвам Светла. Кажи Светла. Искам да се молите за мен и моите взаимоотношения с семейството ми, защото аз вярвам, че има добро и зло и че трябва ние да бъдем на страната на етичното, на доброто. И поради тази причина ви питах по-рано за женените и така нататък, защото аз смятам, че Бог ни е дал тая земя и тя е земя, която има нужда от мир и от любов, а не е магазин, в който можеш да отидеш и да си смениш съпругата или съпруга с цената на живота на някой друг, например. Нали? Защото ти като отидеш да се разведеш и да си вземеш нова жена, или нов мъж, ти ощетяваш... И да се обичат повече с другата жена. Да, смисъл такъв, хората като направят избор, този избор да бъде точен, коректен и ако решат да го разболят, да се молят, да мислят и да се върнат при първия си избор, особено ако има деца, защото децата страдат. Страдат, това е истината. Макар и да се разведат, децата страдат. Те си обичат и баща си, и майката. И родителите на майката ги настройват срещу бащата. Това е голема грешка. Второ сборно послание на Светия апостол Петра, 2 глава. И
възниквало е и лъже пророци между народа, както и между вас ще има лъже учители, които ще вмъкнат пагубни ереси и като се отричат от Господа, който ги е изкупил, ще навлекат върху си скорошна погибел. И мнозина ще последват тяхното разпътство и поради тях пътя на истината ще бъде похулен. И подбуждани от користолюбие ще ви мамят с лъжливи думи. Тяхното осъждане отдавна е готово и тяхната погибел не дреме. Защото ако Бог не пощади съгрешилите ангели, но като ги сгромоляса в ада и свърза с веригите на мрака, предаде ги да бъдат пазени за съда. И ако не пощади първия свят, но когато нанесе потоп върху света на нечестивите, запази осмочленната челяд на Ной, проповедника на правда. И ако градовете Содомски и Гоморски осъди на разорение и превърна на пепел, да ги постави за пример на бъдещите нечестивци, а избави праведния Лот, който се измъчваше от разпътното поведение на беззакониците, защото той е праведник, като живееше между тях, всеки дневно измъчваше праведната си душа поради беззаконните дела, които гледаше и слушаше. Но Господ знае как да избавя благочестивите от напад, а неправедниците да държи в мъки за съдния ден. И тъй нататък ще до 10 стих. Това, което е казал апостол Петър, се изпълва още от първите дни. Деяния на апостолите, има един магиосник Симон, който смайва човеците, и този Симон, това е една книга на Бориловия синодик, издателка е на съпругата на мой племенник. И той ми я подари, нейният съпруг. И тук има неща, които трябва да обърне внимание на тия лъжи учители. Нали, Симон Блъхва е магиосник и днес има магиосници. И след това има дори патриарци. Ари, има папи, има епископи, които са станали лъжи учители и църквата ги е анатемосал. Така че може човек да бъде и епископ, може и пастир да е, но ако проповядва лъжливо учение, то е под анатема. И тук ще ви прочета, нали, няма да ги види, те са много, още от първи век започват Манет, Македония, Полинари, Нестори, Диоскор, Александрийски, Евтихий и така нататък. Те са много, няма да ги четем и тия еретици, които през всичките векове е имало лоши учители. Има и днес. Но какво наследяват? На всички, които смятат Исус Христос, Сина на нашия Господ, за по-малък, а не равен на Неговия Отца, анатема. Ние знаем, че вярваме в единосъщен Бог, Отец, Син и Светия Дух. Само тези анатеми, които са изговорени. Но онези, които наричат Девата Богородица обикновена жена, анатема трижни. Какво значи обикновена жена? Жена, която е раждала като обикновените жени. И хората, които проповядват, попадат под това осъждение. На онези, които не приемат за цялата си душа, че Сина Божий във плът е възкръснал при Отца, анатема трижди. Защото много хора проповядват, че Той духом е възкръснал, но не и с тялото, с прославеното си променено тяло. На всички, които на онези, които не вярват, че ще има възкресение и че телата на мъртвите от векове ще възстанат и че Господ ще дойде на съд, анатема трижди.
на всички, които се противят на Божия закон и не приемат преданията на апостолите анатема трижни. Но онези, които твърдят, че Бог не приема човек, каеш се за греховете си, анатема трижни. Но онези, които не приемат, че Син Божий е творец на земята и небето, анатема трижни. Но онези, които не вярват на Исус Кръстител, на Йоан Кръстител и на всички останали пророци, които били проповедници на Святата Троица, анатема трижни. Но онези, които не приемат, че Светото причастие е самата плът и кръв Христови, анатема трижди. Разбирате ли какво става? И хората са под анатема Исуса, защото са болни. Нема символ. И символ има при атеистите. Но онези, които се отдават на магиосничество, на баяне или на някакви чародейства и прорицания, анатема трижди. На всички, които помагат на крадци, на убийци, на антихристи, в борбата им срещу църквата, на разбойници и на, и на останали такива, анатема трижди. Разбирате ли какво става с тия, които са помагали на атеистите във войната против църквата? Те са под анатема и питат защо сме болни. И затова сте болни. Не може да им помагаме. И така тук описва надолу еретици, а и пък такива, които са служили на Бога и Бог ги е благословил. За тех пък пише вечна им памет на тия хора, които са прославяли и Бога. Сега ще се молим за Елвира Санува, нали, че вече е здрава, вие повечето от вас знаете, това е една жена, която е болна от едно заболяване, за което лекарите казват, това заболяване не се лекува, но тя е все по-добре и по-добре и ние вярваме, че тя ще бъде и царена. Да се молим за Галина, в тежко състояние сега се обадила майка й. Да се молим за Красимир, за пълно изцеление. С нощи говорихме, значи война се моли, за, се води за Красимир. Да. Ето тук дойде, помните? Да, да. Болен, болен от рак на лимфите. Тук беше с рани. Там плачеше на вратата, заедно с жена. Молихме се. Отиде си и отиде на работа. Работи 10 дена. И тогава ние поговорихме с него да очисти къщата си от атеистична и безбожна литература. Той се съгласи. Отидахме, извадихме там този Дан Браун, тая гавра с Господ Исус Христос, че е зеден за Мария Магдалина и така нататък, и други книги, един куп, две торби, и му казахме, избори ги, за да можеш да живееш. Обаче в този момент дойде съпругата му, книгите няма да си пипа. И той се огъна и ние си тръгнах. И той го вкараха в раковата болница и там вече беше си стигнал, че не може да ходи, лази, за да тръгне. Отидахме там и брат Димчо му казва, ако не изгориш книгите, ще умреш. Ти ме проклинаш, ти ме кълнеш. Не те кълна, предупреждавам. Викам, добре бе. Толкова ли е страшно тия книги сега? Толкова ли са важни тия книги, за да не ги изгориш и да не вежмеш? Разреши им, Димчо, с един негов колега ще отидеше, ги изгори и ще ти изпишат на полица. Добре, айде, отивайте, изгорете. И те отиват, минават през оградата, намират книгите, изгарят ги и Краси отива на работа. И сега на работа. Обаче там има окултисти. Има една жена, магиотница ли, каква е, върти там махало. И те му пророкуват, че той ще умре след не знам колко време. А тук в болницата са му казали, лекарите са казали, най-много да изкара една седмица. Или 10 дни най-много. И той му се е водил някакъв
някаква бус му се е водил там на фирмата и шефа на фирмата взима такъв нотариус, отиват в раковата болница, прехвърлят буса, защото той ще умре след 10 дни. И той се съгласи, пред мене каза, отидете и изгорете ги тия книги. И те отиват, минават през оградата с едни стълби, някакви влизат, намират това. Книгите и ги изгорят, изгарят. И на другия ден Краси излиза от болницата и отива на работа. И сега там на работата се води война между Димчо и още двама християни и сатанистите от другата страна. Нали, с нощи Димчо говореше, разказа ни там, че я нарекал Велзевули, Велзевули ще горите в ада. Вие искате този човек да умре. Не, той няма да бъде изцелен. Тая болест е неизлечима. Разбирате ли какво става? Окултисти. Те са окултисти, сатанисти. За съжаление... А те заедно работят така ли с Димчо? Заедно работят. А той мой началник. Той е Краси. Не Краси. С Краси работят заедно. Но началника им е бивш християнин. Боби. А? Боби, да. Така, Боби е дал много пари за Божието дело. И тия пастирите са го изиграли и нещо много е разочарован от тях. И е озлобен срещу църква. Озлобен е срещу църква. И е приел неко учение на Ушо. Какъв е то Ушо, не знам. Но явно окултисти. А? Индийски. Индийски. Да. Гуру. И се води война там на място. Затова Господ да им е напомни. Така, ще се молим за Красимир, да го изцели Господ, за да им се затворят устата. Защото те минаха вече 10 дни, които докторите казаха, остават по 10 дни, остават по 5 дни. А той ходи на работа. Аз имах видение за него. Да. Бях го казал в църквата, когато се молихме да го опази Господ от изцелението му. Много ясно видях една жена с къса коса. Може и съпругата му да е, но може да е окултистката в работата. Да. Ако е с къса коса, така жена... Мисля, че е с къса коса. Приятна на вите, но... Иначе на вите е симпатична. Да, да. Тя е. Значи тя... Сигурно се моли и прави нещо да не оздравее, за да не се прослави Господ. Какво трябва да правим, когато Бог ни изцели? Да не им се доверяваме, но и може да прославяме Бог. Но не имаме работа с тях. И да не им вярваме. Вижте какво стана сега с Миро. Аз вярвам Мирослав. Нали помните? Тук молихме, той дойде тук. Аз имах сън. Защото там лекарите му казват, трябва да ти направим биопсия, ще умреш. Ако не правим биопсия, и лекари, и пастири го такуват, а бе, лекарите бе, слушай бе, те са от Бога бе, и те така, аз сънувах сън, че брат Борис иска да ми пробия тук крака с една бормашина 10 мм. Не, няма да става. И му казах, означава, не се съгласавай. Но той се колебаеше, дали да го направи, дали и така вярата му се... Разпадна и отиде на биопсия, пробиха и казаха, нема, а не е... Какво... Добро качество. Ама то е било, може би, зло качество. Ние сме се молили, Господ го унищожил, това е демона на рак. Ама сега има дупка. Обаче, сега има дупка на крака. Еми, разбирате ли, въпрос на вяра. Ние не можем да кажем на хората, прави си химиотерапия, взимай, дай да ти вземат биопсия. Това решаваш ти. Ние не се бъркаме и не разбираме от медицина. Ще се молиме за Мирослав, Господ да го укрепи. Неговата съпруга, знаете, че имаше рак на гърдата, е тук се молихме, на другия ден буцата я няма. Тя е сънувала сън, че Миро си носи патериците така. Да. На гръб и върви и ходи. Господ, отива, на контролен, контролен преглед. Отиват на контролен преглед, но патериците на рамо.
и Господ ще го и цари. Надявам се, че така ще бъде. Така, Мирослав, Димитър за изцеление болен от инсулт. Ние се молим всяка събота, ръката му се оправи, крака не се оправи, левия крак, обаче има условия. Ние му казахме, той е член на партията, трябва да върне партийния билет или пък да го ликвидира, ако иска да бъде изцелен. Защото не може. Той, тая партия, ние го питахме, Димитре, когато е приеха партията, клели се, че ще служиш на партията. Не може да те приемат партията, ако не се закълнеш, че ще служи. Той се е клел да служи на партията. Сега трябва да се закълнеш, че няма да служиш на партията, а ще служиш на Господ. И тогава Господ ще те изцели, защото ти се вързал с тази клетва. Той е партиен билет, го унищожете. Дойде една сестра у нас и я попитах, беше болна от рак, член ли си на партията? Да. Отвори чантата, даде там на една сестра билета, дето я беше довел, вика на къса, губи прилик кофта за буклук. Молихме се, Господ ти изцери. До една друга жена дойде на болина ливада. Цена там от дясната страна на първия ред. И аз говорех нещо и тя стана, отвори, извади там билета, още имахме печки. Врати една сестра, пърли го печката, изгори го, Бог я изцери. Не може да служи и на партията, защото директно, нали, партията каза, материализъма, марксизъма, ленинизъма са коренно противоположни идеологии на християнство. Не може един комунист, материалист, марксист да бъде християнин. Така казва партията, аз не казвам. Обаче аз съм свидетел на комунисти, които покаяха се и Бог ги цари. И Бог ги цари. Обаче трябва да се покаят. Трябва да кажат, отричам се от Сатана, отричам се от марксизма и Господ го изцерява. Това е пътя. И Димитър, за да бъде изцерен, а стои така не изцерен, трябва да махне този партиен билет, ако иска да бъде изцерен. Диана има миома, ще се молим и за нея. Райна е оперирана. Какво стана с сестра Райна? Здрава ли е? Добре ли е? Скоро не съм я чула, но беше добре. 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 Добре, ето. Така, за Катя и Диана, откъде бяха те? От Русе. За Петрана. Обади ми се една сестра от Варна. Опаднала е, може би, на Ясен там сестра Поли и Мизала, тая прошурка, земни човеки с небесни дарби. И каза, брат Петре, Бог да те благослови, много работи ми станаха ясни. Питах, ходих по църквите насам на тая, разбрах какво значи плътски християни, разбрах какво значи духовен християни, разбрах какво значи новорождение, какво значи не знам какво. И може ли да се помолиш по телефона, помолих се, тя се радва, вика, а сега аз да се помоля, и тя се моли за мене и такова помазание усетих, че и казвам, сестро, ти ме оживи, съживи ме. Така че раздавайте ги, ето, тая душичка се е блъскала, ходила насам, натам, пита това, онова, един и казва едно, друг казва друго. Казвайте и това, което пише тук в Библията. Това, което пише в Библията, това говорете. Не той е казал, он е рече. Тя казва, че са свършили тия ручори. Моля? Казва, че са свършили тия книжки. Тя казва, че тези ручори са свършили. Е, свършили са, да имаме вече. Трябва да напечатим. От кои? От кои? Сините. Срековина, която беше счупен крак и... Такива... Небесни дарби? Небесни дарби. Еми, ще трябва да напечатим. Имаме още малко са останали. Аз сега ще платиме. Достатъчно. Печатарите ни го плащат без пари, ги напечатиха. Сега ще си платиме да напечатите и да пръскаме на твоя народ. Да чете и да се радва. Така, Мартин.
Анета, майката на Теодора, е получила стрес, когато в ръцете е починала цвекървата и естествено такъв човек, тя не е вярваща, но си съгласи, тя усети помазанието, когато се молихме за цвекървата. И казвах ви, че Теодора е имала сън за бабата, как се обърнала и казала, приемат ме в рая. Това възможно ли? И възможно е. Мартин и Димитър за вразумяване, Светла, Мариана и Тодорка, Бог да ги благослови. Кеман, Александър, 4 годишен, не може да говори, това е на един наш брат, внуче в Америка, сина му жени за американка. Мария има тумор в главата, Нина, диабет с високо кръвно, Гергин преди малко се обади, държи го един грип, немощен дух. Светла, още една Светла, която е от Перник, с диабет, отрязани се единия крак. И в момента я боли палеца на другия крак, много е притеснена, да се молиме за нея. Да се молиме също така за пълно изцеление на Парван. Парван в събота се видехме с него, вярващи в Бога, има някаква сила. Ко си болен? Рак на белия дроб. Не може да диша. Искаш ли да повярвам? Искам. Не си ли чувал за Исус, че е роден от Дева Мария? Да, да. А вярваш ли, че той е бил разпънат на кръста? Да, вярвам. Обаче той е разпънат за твоите, лично за твоите грехове и за моите. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Ама наистина ли вярваш? Вярвам, бе. Вика, има някаква сила. Викам, тая сила учените я наричат космически разум. Обаче ние я наричаме Бог, който сътвори небето и земята и всичко, което съществува. Полицай. Викам, като полицай, сигурно са те научили, че сте учили за происхода на видовете. Вика, учили сме, но аз не ги вярвам. Не ги вярвам тия происход на видовете. Той Дарвин не му вярвам. Помолихме се, такова помазание дойде върху нас, ама такава сила и той почна, вика, олекна ми, чезна, почна да говори. И сега да се молиме да бъде утвърден. Амин. Амин. Търсеше мирен договор, обаче не можахме да намериме там на Болина Ливада. Галя беше седнала по-напред некъде, а може би имаше, ама нищо, ще се намери, ще се намери. Но да се молиме за Парван. Лесно е за помнене от Парванов, той е Парван. Добре, ще се молиме сега. Ако има още някой да предложи някаква молитва. А, извинайте, тук има още Мирослав, Диана, Катя, това 30 годишна. Аз съм ги записал. Да, от Велинград се обади се Венцислав, който е в Кембридж. Да се молиме за него, те са от Велинград, за майка му Силвия и за Спару, баща му. И да се молиме за Ваня от Добрич, за която ви казах, че вече са и отрезали 12-то пръстника, главата на панкреаса. Един сегмент, част от черния дроб с разсенки. Това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно. Господ да я цери. Амин. Кажи, сестра. За? Две бележки съм оставила. А, извинавай. Отдолу има, извинавайте. Отдолу има бележки. Други има ли? Няма. Добре, че каза. Брати и сестри, да се молим на Бога за
да помогне на учителя по музика Тончо да се представи добре на концерта по случай Рождество Христово. Амин! Брати и сестри, да се молим за здравословното и физическо здраве на съпругата на моя внук Спас, Иванка, се казва, Бог да я помилва. Амин! Добре, да се изправим. Теодор, и... Майката на сестра наша. На една сестра майка и е не е добре така. И Бог да привлече към себе си. Амин. За сина й. За сина й. А той вярва ли сина й? А той вярва ли? Не знае. Тя не знае. Зле е човека. Сгръстен ли е? Зле. Значи той има... Дроба му е унищожен, той беше пушач голям. Да се молиме за него и казах наскоро, че и кръвоизлив е получил, не знам какво. И че си дава цялата, всичките пари за лекарства. Човека е зле и си, може да си отиде. Христо се казва. Ама нема да стане, ако не вярва. Нема да стане, ако не е кръстен, разберете ме. Бойка, десетки пъти. Ама вие си мислите, ама той е пълно, раковата болница е пълна с народ. Добре, бре, ама защо ви имаш... Ама той трябва да иска. Ти искаш, ама той иска ли? Трябва да го попиташ, искаш ли да се молиме за те? Ето, аз съм свидетел на хора, отивам и го питам. Искаш ли да повярваш? Не искам. И какво да се молиме за такъв? Не искам. Искаш ли да повярваш? Искам. Молихме се и той си прави на човека, но вика алилуя. Да разберете, носите тук списъци на хора, които не вярват. Слиза по стълбищата на Александър Невски, епископ Николай. И го среща една жена и казва, епископ Николай, моля те да се помоли за моя син. Много е болен. Вярва ли? Не вярва. Кръстен ли е? Не. Нема да се моля се. Защо? Защото нема кой да ме чуе. Нема кой да ме чуе. Синът ти иска ли да се молим? Еме той не иска. Еми какво да направи ли? Разберете, това се нарича чародейство. Чародейство да искаш човек, който не вярва, Бог да направи той да повярва. Това е чародейство. Бог е дал свободна воля на човека и иска човека. Или да избере да вярва и да върви с Бога, или да не вярва и да върви с Антихриста. Верно е, има такива антихристи, където майките са боли по 30, по 40 години. Ама църквата, за какво да се моли, когато те не искат да повярват? И постоянно носите такива, нали, бележки за хора, които не вярват и само губите времето. Нема да повярват. Разберете ме, Бог е дал свободна воля. Той нема да насили човека на сила да повярва. Ако много иска човека, нали, да по някакъв начин, ама той да пожелае, и Господ тогава ще го обърне към себе. Идва една сестра да се молиме, брат Петър, за спасението на Юда Искариотския. Ама не ме занимайте с тези глупости. Не ме занимайте. Друга пък, да се молиме, вика Бог да докара Сатана до покаяние. Това аз ми го говоря, тази жена, след отиде в доктор Лонг да се молят за Сатана и оттам отиде в психиатрията. Как се моли за Сатана, Бог да го докара до покаяние? Разберете ме, питайте ги тия хора. Искаш ли, болен си, умираш, искаш ли да дойдем и да се молим за... Не искам, еми умираш. Тя каза, че в края на смъртта, все пак синът бил казал, че... Така ли го... Не е казал, че бил сина, казал, че е, иска да се казва. Майката иска. Аз ви разбирам, ама нема да стане. Само си губиме времето. Айде сега сме го говорили. Добре. Стига, бегай. Разберете ме. Аз знам, че вие го правите с добро сърце. Обаче може да отидем в раковата болница и да изкараме там един списък на 100 души да се молим за изцерение. Ни един няма да оздравя, ако не повярва. Разберете го. Изцерението става чрез вяра в Бога.
Не става, аз не съм екстрасенс, нито съм чудотворец, нито върша, но съм свидетел на такива хора. Вярваш ли, има някаква сила. И тази сила, искаш ли да повярвам? Искам. И Бог го изцелява. И съм свидетел на такива, които ги питам. Искаш ли да повярвам? Не, не искам. Е, какво ще стане с такива? Нищо няма. Повтарям ви, за този човек, дете, дъщеря му умира, рак, умира и се тръжка на леглото. На 21 година беше. И го питам, имаш ли Библията? Имам, ето я в библиотеката. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Не искам. Опръщам се към майката. Майко, детето ти умира. Искаш ли да повярваш и Господ да изцели дъщеря ти? Не искам. Отивам при момичето, то се тръжка там. Сега ще се помоля на нашия Господ и той ще спре болките, за да поговорим. И се помоли, Господи, моля те, заповядай на демона на рака да не я измъчва, за да може да говорим. И тя, болките изчезнаха. Видя ли? Видях. Искаш ли да повярва, за да те изцели Господ? Не искам. Его това пред Бога ми говори. И сега, ние да се молиме, и дойдеха там, да се молиме, братя, църквата да се молим, Бог може да изцели. И тия сестри, дето беха дошли от доктор Лонг, Ани и Павлина, отиват в градинката срещу света седмочистеници и се молят. И в която те се молят, те умират. Цял свет да се моли, ако той човек казва, не искам, няма да бъде изцелен. Няма да бъде изцелен, разберете ме. Виктор Мирчев трябва да се покая, да каже да се покая за Дева Мария. Не иска да се покая. 10 000 души се молихме. 10 000 души, най-малко сме се молили за изцеление. И изцели ли го Господ, пастир Мирчев? Не го изцели. Няма да изцели никой, който не иска да се покая. Разберете ме на български. Исус Христос казва, който повярва, ще се спаси. Който не повярва, е вече осъден. Той, който не вярва, е осъден. Вие може да се молите денем и нощен, той човек е осъден. Ако не повярва, осъден. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. И аз не мога да променя Божието. Ама той може Бог да го изцели. Аз знам, че може. Той може. Добре. Добре, брат Петре, аз какво мога да направя? Нищо не можеш да направиш. Нека свършим молитвата и ще питаш. Ти можеш да отидеш и кажеш, искаш ли да повярваш, за да живееш. Ако ти каже, не искам, излизаш и заминаш. Ама не, Бог може да направи да повярва. Нема да направи. Разберете ме, така се разстройваме събранието им. Господи, Твоето Слово е вечно. Твоето Слово е истина, Ти няма да отстъпиш от Словото Си поради нашите желания. Твоята воля е всички човеци да се спасят, но не всички човеци искат да повярват. И ние тук те молим сега за тия човеци, които имат проблеми, да се смириш над тях. Едни се люшкат, едни вярват, други се колебаят и се съмняват. А ние четем Словото Си, че оня, който се съмнява дори, нищо няма да получи. Не само който не вярва, но който се съмнява, нищо няма да получи. Ние те молиме, Господи, за внука на сестра Верка. Нейния внук има съпруга Иванка. Тази негова съпруга да я помилваш, да я докоснеш, да я привлечеш към себе си. Брат Тончо моли да бъдеш милостив към него, предстои му концерт за Рождество Христово, да му помагаш този концерт да бъде изпълнен отлично и да може да се слави Твоето име. Молим и Те за Елвира, за която лекарите казаха, тази болест е нелечима, но нейният мъж ни съобщава, че състоянието ѝ се подобрява и тя е по-добре и по-добре.
не можеше да се храни, сега почва да се храни, добре, напълнява, но те молим за пълно изцеление, за да си прослави Твоето име. Молим те за Галина, която е със рак на лимфите и се е влошила. Ние те молим отново да я възстановиш, имаше подобрение. Ние те молим и за Красимир, който беше болен от рак на лимфите и аз вярвам, че е изцерен, вече е на работа. Но те молим за защита на Красимир от тия антихристи. От неговия началник и от тая жена, която е окултистка и които желаят Красимир да умре, за да се докаже, че Бог не изцерява. Моля те да се прославиш в Красимир и да затвориш устата им. Алилуя! Молим те за Мирослав. Господи, моля те, дай му спокоен сън. Придай му вяра. Не знам кой го обезвери. Дали са пастири, дали са доктори, кой го обезвери. Но ние те молим сега да му предадеш вяра, че той е изцерен и сега се възстановява и ще отиде на контролен преглед, носейки патериците си на рамо. Амин. Молим те за Мирослав за съвършено изцерение. Молим те за Димитър, изцери крака му, Господи. Изцери левия му крак, за да може да се самообслужва и да се прослави името ти. Благодарим ти за изцерението на ръката, но те молим и за изцерение и на крака му, а дъщерите му да разберат, че партийният билет трябва да бъде унищожен. Молим те за Диана, изцерия от миомата. Молим те за съвършено изцерение на сестра Райна. Господи, милост за Кристина на сестра Розалия. Развърши, освободи от този бяс, който я разиграва и тя посяга на майка си, за да има лукавия паза да я атакува. Изцери сестра Диана от Русе с високо кръвно, нормализирай кръвното и налягане. Промисли за задомяването на Катя, дъщеря и която е на 30 години. Молим и сестра Петранка от Варна, благодарим и ти, Господи, усеща се помазанието, което е дошло върху нея. Молим и ти за Анета, майката на Теодора, която изпаднала в стрес, след като нейната свекърва е починала в ръцете й, макар да е видяла, че тя се е усмихнала и с усмивка така е преминала от този свят. Господи, Мартин и Димитър са родени в църквата. Те живееха там, в самата църква и пораснаха и сега са отпаднали от вярата. Ние те молим и за тия човеци да ги вразумиш, да ги върнеш обратно. Молим и те за Светла, благослови я, помилва я и цари я съвършено. Молим и те и за сестра и Мариана, и за майка и Тодорка. Има някакво натоварване, не знам, ти знаеш, но те молим и за пълно освобождение на този дом, на това семейство. Молим и ти за малкия Кеман Александър, 4 годишен, не може да говори, казва няколко думи, но не може да каже татко, мама. Молим и ти за това детенце да развържеш езика му, дяволе, който си вързал. Кеман, Александър, дух ням, в името на Исус, напусни това дете. И ти там, където Бог ти оправил място и не се връща и не обрежда и друга душа. В името на Исус, напусни детето. Господи, молим те за сестра Мария, която има тумор в главата. Смири се за тази жена и цари главата й. Стопи това образование в главата й. Прослави се в живота й, Господи, помилва я. Милост за сестра Нина, дух на диабет, в името на Исус, заповядваме ти да напуснеш тялото на сестра Нина. Освободи панкреаса, освободи кръвоносната система.
напусти тялото и освободи сърцето й. Молиме те, Господи, нормализирай кръвното и налягане. Милост за Гергин, Господи, и цари го от грипа. Грипни вируси и бактерии в името на Исус да измрат в тялото на Гергин и той да бъде изцерен, да го видиме между нас. Господи, милост за Светла от Перник, болна от диабет, отразен и единия крак и сега я боли палеца на другия крак. Молиме те, Господи, подари спасително покаяние, искрено покаяние. И тя да бъде развързана, освободена и церена и да се прослави името ти в град Перник. Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти. Молиме те, Господи, за Венцислав, който е в Кембридж. Благослови него и неговата майка и баща му Аспарух. Благодарим и ти за Хавина, която с нощи се обади. Тя е добре. Благодарим и ти, благодари ти, Господи. Ние ти благодарим, че си чул молитвата ни. Тя искаше да си намери работа, където да бъде на един дух с колегите си и точно на такъв колектив е попаднала. Радва се, че хората, с които работи, са християни и вярващи. Благослови баща и майки, които се колебаят какво да правят, да останат ли в Англия или да се върнат. Молиме те сега за Ваня от Добрич, Господи. Невъзможното за Тебе е възможно. При Тебе има резервни панкреаси, резервни 12 пръстници, резервни черни дробове. В името на Исус, дух на рак, заповядваме ти да напуснеш тялото на Ваня. Умри, душе на рака, и напусни тялото ви. Иди там, където Бог ти определил място. И твоите образования да се стопят, да бъдат изчистени чрез силата на Святия Дух. Господи, изцери и възкреси Ваня. Ти възкресяваш мъртви, които искаш. Затова те молиме. Възкреси панкреаса и храносмилателната система на Ване и Церия, за да се прослави името ти. Сега те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце, душе на истината. Мини през телата ни, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И моля те, изгори всяко демонично присъствие, Амин. Всяко болесно присъствие, Амин. Всички болесни духове, Амин. Напуснете телата ни, Амин. Напуснете душите ни, Амин. Напуснете духовете ни, Амин. Напуснете домовете ни, магьоснически духове, в името на Исус напускайте, отивайте там, където Бог определил място за вас. Господи, на силите, благодарим и ти, изцерявай ни от всяка болест, изцерявай ни от всяка немощ. Ти изцеряваше народа от всяка болест, от всяка немощ. Ти си същия вчера, днеска и вовеки. Ти си същия и днеска. Господи, молим и ти за тая майка, която Бойка предложи, подари и покаяние, подари и вяра и доведи тоя син до покаяние, да повярва, за да живее. Амин. Господи, смили се над всеки един от нас. Смили се над нашите родственици. Благослови ги, цари ги и помилвай ги. Амин. Смили се над нашите съседи. Благослови ги и помилвай ги. Смили се над нашия народ, Господи. Молиме те на това Рождество да се каят нови души, да се спасяват нови души, Амин. Да се новораждат нови души, Амин. Да се кръщават нови души. Алилуя, слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти, те величаваме, Свята Троица, и сега желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство,
да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди вишене, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при болни ръбилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Дух Свят Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланим и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако обичат да излезнат това семейство, да се помолим и за тях, да излезнате напред. Господи, слава да бъде на името Ти, идваме при Тебе, защото сме свидетели на такива семейства, които нямаха деца. И аз съм свидетел поне на 5-6 или може би 10 семейства. Едни нямаха 3 години, други 7, други 12 години, други повече. И Ти ги благослови с дечица. Амин. Това семейство има същия проблем. И ние Те молиме, Господи, да им подариш истинско покаяние и очистване, и спасение на душите им, и очистване от наследствено обременено. Амин. И това, ако върху тях има проклятия, изговорени клетви, заклинания, матьосничества и други сатанински дела, ние Те молим да ги сриниш и да ги унищожи и да ги освободиш от всяко проклятие. Защото е писано за Тебе, Син Божий ще унищожи делата на дявол. Ако върху това семейство има дело на дявола да бъде унищожено в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благослови ги с рожби. Благослови ги с чеда. Слава да бъде на името Ти. Твоите ръце ги оставаме. Амин. Амин. Една авиаторка от тоя екип, какъв беше правителствения, Валя се казва, Валентина. Много време не е могла да се омъжи. Дойде дома да се помолим и аз виждам два лебеда. Помолихме се да срещне човек, на който да се ожени и тя се обажда след един месец. Брат Петре, лебеда се появи. Лебеда се появи. И на една година, две, нямат деца. И по едно време пак се обажда. Брат Петре, имаме си лебедче. Бог да ви благослови.
и да ви даде лекция. Аз виждам едно бебе облечено в бели дрешки и бяла шапчица. Не, е ами, повярвайте го, повярвайте. Брат Пеше. Виждаме ли гумен? Да. Нека брат ти стави. Брат ти. Един статив за нот. Нот. Ето как кръчите. Дарът обаче тук на статива няма никакви. Ами, де си отидах. Занимавате ли се с музика нещо? А ние? Да. Не. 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 Значи за тях виждам една крава ли е, битие не мога да разбера, тъмно кафява. Крава. Само главата виждам, рогата и един венец. Венец, ама не от цветя. Ами венец като тия сега, където има гирляндите за елхите, едни тъмно-зелени гирлянди. Нещо такова. Кафява. Кафява, крава с рога и един венец на главата. А, да е там. Някои давали му се нещо тълкували. Идол. Идол. А по идолските, но освен жертви, евреите, нали са принасили жертва, а тази кафявата юница се принася, когато се възстановява храм. Но при тех, но при всички останали богове, нали се пренасят също такива жертви. Да не би да има нещо да вярвате в някакъв бог друг. Християни ли сте? Да. Нема идоли. Да немате някакъв идол, който да пречи на това благословение. Да разчитате на човеци, на някой, на екстрасенс, на друг, на... Разчитайте само на Бога. И се надяваме до година да чуем и добри вести. Да, казвайте другите. За брат Мирослав. Мирослав. Виждам една права лопата. Ме интересно е, че каква е лопатата, ама каква е все едно в моето место там на село. Един квадрат, 2 на 2 метра. Каква е лопатата? Работа. Това е. Дай Боже. Диана Катя. Катя ли беше? Катя, Катя да. Е... Неразтворено цвете. Може би е лалема, така после неразтвореното е много. 30 годишна е, жена желая да се омъжи. Все още не е съфнала. Не, се е разцъпнала както трябва. За светла. За момент си мяме една част от вентилационна уредба. Ти не знаеш ги тия вентилационни, те са ни квадратни тръби. Така. В момент такава е една част от така се мяме. Какво ти не разчи? Част от вентилационна уредба. Трябва малко да си вентилирате така. Това са само едни такива квадратни тръби от ламарина. За детето... Кемал. За момент виждам една месомелачка, така гледам отгоре, така ръчна. Не виждам да излиза месо, отгоре нещо сложено, но месомелачка това е. Гергин. Да се противи на грип, това ясно го чувам. Да се противи, както слухата да ви говорите. Ваня. Телефонна слушалка доста голяма, прозрачна. Старите телефони знаеш какви са, да? Така телефонна слушалка виждам, като прозрачна пластмаса. И ми се струва, че на ухото нещо така, там нещо и... Не, само слушалката. Какъв телефон имаш такъв? Нали играеха на телефонница? Това са старите жишки телефони. Да, развален. А, не, това е другото. Имаше... Виждам само слушалката. Само слушалката виждам. Микрофона и... Тя само говори без да... Може би не се моли, трябва да се моли на Бога. И за... Сестра Бойка предложи някаква жена,
виждам някъде отгоре така някакъв стар самолет с тези мотори, на моторите, на земята работят с двигателите. Господ да направи да заработи, да чуй Господ молитвите на майка. На Елвира. Елвира? Да. Виждам едно жълто цвете, подобно на маргарита. Аз мисля, че има жълта маргарита. Е такава жълта маргарита виждам за Елвира. Тя е руса, точно такава е. Дай Боже да разцъпти и да се затворят устата на докторката, която ви казва, не е зелено, тая болест е неизвестна. За Красимир, един танк стоеше и изведнъж гръм на оръдието. Нали казваш, че при десен случай има вест, когато гръм на оръдие или нещо? Ще има някакъв аверби като хората. Ще научим нещо за Красимир, че е стал. За Мирослав. Значи чувам много приятна симфонична музика. Дълго време свири симфонична музика. Ще му кажем да си пусне, да си слуша музика. За отпадналите от църквата, там споменава двама души, които са родени в църквата, но са отпаднали, едно увехнало от цвете. Ами така са, увехнали. За този Кеман ли е? Кеван ли е? Кеман. Кеван. Александър, едно средно голямо куче, кафяво бяло, такова рунтаво. Кова е кучето? Баба му е пастирка. Проповедниш. Но тя изобщо не се интересува. Даже не е знаела, че има внук. Пастир. Е жена на пастир, а самата тя е пастир, проповядва. За Ваня, която вече доста изрязани части има, изповед по мирния договор с вяра. Това, освен това друго не виждам какво може да се случи. Това е пътя. Единствени. Да благодарим на Бога за идващите празници и вие бъдете благословени. Благодаря за това момченце от Америка, където за Кеман това момченце. Една кола, голяма американска кола, виждам само отпред. Предната част. Гумите върват и докато се молиме, като почнаха се разпадат гумите, падат гуми, всичко отпред се разтвори се колата. Да. Ами това е нещо, отношенията може би с свекървата, трябва да се подобрят между майката и свекървата, тя свекървата. Не иска да ги чуе и да види. Те трябва да изобладат, да я потърсят. Има разбиране, има различни мнения на вярата. Да. А, така. Нещо на нездрава основа има там. Да, не е здрава основа и всичко се разпада. Сега, може би те не приемат. Те не приемат наследствената обремененост, но пра дядото на това момченце е бил партизанин. В България е бил партизанин. И е възможно това пра дядо да е убивал човеци. И като е убивал човеци, кръвта на тия човеци вика за отпущение и пада върху прав в дучите. Затова
бащата и майката трябва да каже, това е бащата, това е бащата. Почитам, продължавам, дядови, прадядови, но се отричам от греховете, тогава ще дойде да дадим. Добре, ще им кажа. За сестра Нина. За сестра Нина. Виждаме, държи в ръката си цигара и прави едни такива кръчета, полеоца, кръчета прави. Нещо се заблуждава. Сестра Нина в нещо се лъжи и се заблуждава. Сега, за мен също са сънували хора, придвали си ми казвали, брат Петър, виждаме те, запавя си цигара и спавяш. Аз съм, цигара не съм запавя. Появно е нещо се трогя. И тя се троги. Цигарата какво представя? Дим, който се троги. Така че и тя с нещо се троги. Тук вижда нещо да говори. Нещо да говори, което не е редно. Не е редно, нещо, да. Което не тя си прави с това шега, може би. Някакъв път ние си правим шега духовни за неща и това ни докарва проклетие. И за тази сестра... Ваня. Ваня. За Ваня отсреща, виждам, слънцето изгрява. Слънцето грее срещу мене. И в това момент от тая страна идват някакви коне, тъмни коне. Нали, препускам. Знам, че има нещо зад тях, като каруца ли е, шейна ли е, обаче не го виждам. Не, не го виждам. Виждам само конете как препускат му много коне. 4-5 коня. Силни. Силни коне са. Колски сили. Трябва да видиш. Виждаш какво карат? Не виждам какво дърпат. И кой ги карат. И така за семейството там, за детето, искам да ги насърча. Значи, молиме се и няма отговор. Видате ли? Не се отчаяй. Значи молитва и оправяне на живота. Това е истина. Не се отчаяй. Чакай, друг има ли? Некои да каже нещо. Няма. Да превършим. Благодарим на Господ. Да, кажи. Искам да кажа вкъщи, онзи ден, като се молих вкъщи, сутринта, като там, за различни нужди, искам да го кажа това. Значи, като се молим за служителите в църквата, за ереста, като се молим, Бог да направи така, че те да се осъзнае, че това не е от Бога, пък той знае Бог. И видях, веднага видях една каруца, обаче каруцата е някаква много така нищожна. Да. И кон, много за мен, който си обиси от главата надолу и се е заперчил така през... Запънал се. Да, запънал се. И аз викам тя откъде да мина, дали отпред, дали отзад, за да мога да мина през това място, защото те са на булеварда, на това на тротуара и на шосето до някъде. И така мислих, промехли се събудих, не се събудих, но отмина това. Какво означава това, не знам. Коня беше се запънал, увиснал. Аз се молих за служителите от ересите, служителите в църквата. В църквата? За ересите. Еми, и те са запънали като маски, викат, запънали се пише в Библията. Ти му говори, че Дева Мария е Дева. Тя не може да бъде. Ето тук вижте който проповядва, че Дева Мария е обикновена жена и е родила по обикновения начин трижди проклет. Тия хора попадат под проклятие. Тя не е родила като вас, жените. Тя е родила от Божия Дух. И не може след това и 4. Той има в Библията, има стихове, за които пише кои са така наречените му братя. Коя е майки? Кой е баща им? То го пише. Кой е? А те са запънали и проповядат тая ерес. И ще ги изтреби Господ. А, няма да... Еме, ще ви изтреби. Ще ви изтреби, ето. Ние сме свидетели на Виктория. Тя ги е родила.
Тя ги е родила и веднага се разболя. И си отиде. Пред Бога нема пастери, нема папи, нема патриарши. Ето, в тази книга, която ви чета тук, има папи, има патриарши, арибир патриарх, еретици, които Господ ги избел. Пред Бога нема царе, папи, патриарши. Човек, грешник. Така че ние се молим за тях, обаче те ако упорстват, минава изтребителя и не може да ни помогне. Как да се молим за тях, за пастрите, аз за тях се молих и това го видях. Как да се молим и ние, трябва ли да се молим за пастрите? Сега, говориш с пастир и го питаш. Вярваш ли, че Дева Мария е родила още 4 братя на Исус и всичките му сестри? Вярвам. Не се моли. Или какво се моли? И той е под анатема. Той е под проклятие. Как се моли? И не се занимай. Той не е атеист, той не е не знаеш. Той има Библия. Той има да прочете тази Библията и да види къде му се сестрите. Ако каже, вярвам, пите го. Как се казват сестрите на Исус? Как се казват сестрите на Исус? Може ли? Четиримата евангелисти да не кажат поне името на една сестра на Исус. Нали? Нема ги. Защо? Защото нема такива сестри. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата на Господ Исус в София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 До нови срещи. Амин.